Добре дошли в урокът за разглеждане на комуникативни умения и критично мислене. Днес ще обсъдим значението на ефективното сътрудничество и стратегии за разрешаване на конфликти. Също така ще упражним темата чрез сценарии за симулация. Нека сега да започнем с малка разгрявка. Сценарият е следния. Вие сте треньор на женски баскетболен отбор, 16 годишни, в спортен клуб и по време на лятната ваканция посещаемостта е спаднала. Рискувате да не разполагате с минималния брой състезателки, необходим за сформиране на отбора, а сезонът е на път да започне. Как ще подходите към проблема? Какъв е най-лошият и най-добрият изход от ситуацията? Ефективното сътрудничество е от решаващо значение в спортния мениджмънт, тъй като подобрява вземането на решения, повишава иновациите и ефективността и насърчава чувството за единство за постигане на общите цели. Когато екипите работят ефективно заедно, те могат да се справят с сложни предизвикателства и да постигнат по-високи нива на успех. Спрете видеото тук и отделете 5-10 минути, за да изброите потенциалните решения на проблема. Разбирането на конфликтите е от съществено значение, тъй като те са естествена част от всеки екип и организация. Конфликтите могат да възникнат поради различия в мненията, целите или междуличностната динамика. Ефективното разрешаване на тези конфликти е от ключово значение за поддържането на положителна и продуктивна среда. Съществуват различни стратегии за разрешаване на конфликти, включително преговори, компромис и сътрудничество. Изборът на стратегия зависи от естеството и тежестта на конфликта. Например, преговорите могат да се използват за постигане на взаимно изгодно споразумение, докато сътрудничеството се фокусира върху съвместната работа за намиране на решение, от което печелят всички. А сега нека приложим тези концепции на практика. Следващото упражнение ще ви предизвика да приложите уменията си за решаване на проблеми, водене на преговори и разрешаване на конфликти в реалистичен сценарий за управление на спортни събития. Вие сте управител на спортно съоръжение, в което се провеждат различни спортни събития, включително местни лиги и турнири. Съоръжението е много търсено и множество организатори на събития се борят за резервиране на дати. В момента сте изправени пред конфликт в планирането, който трябва да бъде разрешен. Двама известни организатори на събития са поискали да резервират вашето съоръжение в един и същи уикенд. Ето и подробностите. Събитие А – престижен регионален младежки футболен турнир с очаквана посещаемост от над 2000 зрители и 400 участници. Това събитие генерира значителни приходи и има дългогодишно партньорство с вашия обект. Събитие Б – благотворителна спортна гала вечер, организирана от местна организация с нестопанска цел и набиране на средства за благородна кауза. Това събитие очаква 1000 участници и има силно въздействие върху общността, но е с ограничени бюджетни ресурси. И двамата организатори не желаят да пренасрочат събитието. Събитие смята, че има приоритет поради дългогодишното си партньорство, докато събитие Б твърди, че тяхната благотворителна кауза трябва да има предимство. В качеството си на управител на спортно съоръжение трябва да намерите решение, което да удовлетвори и двете организации, като същевременно запазите професионализъм, спазите поетите ангажименти и вземете предвид финансовото въздействие върху вашето съоръжение. Задачата е, в малки групи или самостоятелно можете да влезете в ролите на основните заинтересовани страни, включително управителя на спортното съоръжение, представители на събитие А и представители на събитие Б. Участвайте в ролева игра за преговори и решаване на проблеми, за да намерите взаимно приемливо решение на конфликта в графика. По време на ролевата игра се съсредоточете върху използването на уменията, за които току-що говорихме. Можете да спрете видеото тук. Сега продължаваме с разглеждане на решаващата роля на технологията в съвременния спортен мениджмънт. Различни технологични инструменти направиха управлението и операциите много ефикасни, разшириха обхвата на маркетинга и подобриха ангажираността с феновете и общността. С други думи, технологията дава възможност на спортните организации да работят по-ефективно, да се свързват с аудиторията си и да вземат решения, основани на данни, като използват различни начини.
Например в платформи за социални медии, за взаимодействие и ангажираност с феновете и установяване на присъствие онлайн. Мобилни приложения за осигуряване на удобен достъп до информация за събития, за купуване на билети и ексклузивно съдържание. Услуги за онлайн стриминг, разширяване на обхвата на събитията на живо до глобалната аудитория. В други аспекти, в спортния сектор, технологията, инструменти за комуникация, електронната поща, видеоконференции, инструменти за управление на проекти и системи за управление на взаимоотношенията с клиентите, CRM. Подкрепа за вземане на решения, събирането на данни и показатели за ефективност предлагат информация за взимане на стратегически решения и планиране в краткосрочен и дългосрочен период. С нарастващата зависимост от технологиите информираността за киберсигурност също е от решаващо значение за опазването на чувствителните данни, свързани с спорта. Прилагането на надеждни мерки за сигурност предпазва от пробиви в данните и гарантира целостта и поверителността на информацията. Една отлична платформа за управление на проекти, която можете да използвате, е Trello.com. Trello е безплатен инструмент, който ви помага да организирате задачите, да си сътрудничите с членовете на екипа и да проследявате различни работни процеси. Задачата е да проучите Trello. Създайте безплатен акаунт и използвайте платформата, за да организирате задачите по ваш текущ проект, определете крайни срокове, възлагане на отговорности и проследявайте напредъка. Това упражнение ще ви даде практически опит с инструмент, който може значително да подобри възможностите ви за управление на проекти. Trello може да спомогне за комплексните умения в управление на спорта и да придвижи както вашата работа, така и тази на екипа ви. Сега преминаваме към управление на финансирането. Управлението на финансирането в спортния сектор изисква многостранен подход за справяне с финансовите предизвикателства и диверсификацията на ресурсите. Ефективното управление на разходите и придобиването на ресурси са ключови за балансирането на финансовата стабилност със социалните и спортните цели. Нека започнем с управлението на разходите, като се съсредоточим върху оптимизирането на вътрешните ресурси. Управление на разходите е оптимизиране на ресурсите, като същевременно балансирате социалните и спортни цели с финансовата стабилност. Например, местен футболен клуб може да инвестира в енергийно ефективно осветление на своя стадион, за да намали оперативните разходи и същевременно да насърчи екологичната устойчивост. Максимизиране на приходите. Кои са стратегиите за увеличаване на потоците от приходи? Къде може да се минимизират разходите с цел повишаване на финансовата стабилност? Например, общински спортен център може да въведе такси на членство, предлагайки първокласни услуги срещу по-високи такси, като същевременно договори по добри сделки с доставчиците, за да намали разходите за оборудване. Нека сега обсъдим придобиването на външни ресурси, които да допълнят вътрешното финансиране чрез следните процеси: набиране на средства, използване на различни методи за набиране на средства, като например групово финансиране, спортни фондове на Европейския съюз, микрокредитиране, спонсорство и дарителски кампании. Практически пример е младежка баскетболна лига, която използва платформи за групово финансиране, за да набира средства за нови униформи и оборудване, като ангажира общността и местния бизнес в процеса. Публични средства – разберете как да получите достъп до публично финансиране и да привлечете държавна подкрепа за спортни инициативи. Например, Регионална асоциация по лека атлетика може да кандидатства за безвъзмездни средства от правителствени програми за развитие на спорта, за изграждане на нови тренировъчни съоръжения или за провеждане на мащабни турнири. В заключение, управлението на финансирането в спортния сектор изисква балансиран подход, за да се осигури финансова стабилност и същевременно да се постигнат социалните цели. Чрез използване на стратегии за управление на разходите, участие в ефективно набиране на средства и достъп до публично финансиране, спортните организации могат да осигурят необходимите ресурси за успех. Тези теми ще бъдат разгледани допълнително в модули 4 и 5. Сега ще разгледаме основните елементи на управлението на проекти и как те могат да бъдат приложени в контекста на спорта. Менажирането на проекти е в основата на успешното управление на проекти.
То включва поставянето, структурата за разпределение на работата и визуално средство, което разделя проекта на управляеми задачи и улеснява планирането и изпълнението му. Например, организирането на градски маратон може да включва задачи като планиране на маршрута, координация на доброволците, маркетинг и логистика в деня на събитието. Друг полезен инструмент е диаграмата на Гант за планиране на проекти, който визуално представя сроковете и зависимостите на проекта. Помага да проследявате напредъка и да гарантирате, че задачите са изпълнени на време. Например, при подготовката на спортна гала вечер диаграмата на Гант може да ви помогне да планирате важни етапи като осигуряване на място за провеждане на събитието, продажба на билети, финална подготовка и много други. Ефективното управление на бюджета е от решаващо значение за всеки проект. То включва внимателно планиране, проследяване и разпределение на ресурсите. В контекста на спорта управлението на бюджета за младежки тренировъчен лагер ще включва оценка на разходите за съоръжения, оборудване, персонал и дейности, както и наблюдение на разходите, за да се спази бюджетът. Управлението на проектния цикъл е в основата на управлението на проекти и се състои от няколко фази – идентифициране, проектиране, оценка, изпълнение, мониторинг и оценка, приключване и закриване и последващи действия. Всяка фаза е от решаващо значение за цялостния успех на проекта. Например, по време на фазата на изпълнение на програма за спорт в общността, вие ще изпълнявате планираните дейности и редовно ще наблюдавате напредъка, за да сте сигурни, че целите са постигнати. Когато организирате спортно събитие, например местен футболен турнир, трябва да обмислите логистиката, управлението на участниците, маркетинга и оценката след събитието, за да измерите въздействието и да съберете обратна информация. В заключение, овладяването на уменията за управление на проекти е жизнено важно за успешното провеждане на спортни инициативи. От поставянето на ясни цели до ефективното управление на бюджета, тези инструменти и техники ще ви помогнат да изпълнявате проектите ефективно и да постигате целите си. За да затвърдите наученото, препоръчваме да разгледате практическото упражнение, свързано с управлението на проекти, включено в учебния формат към този курс. Упражнението включва организиране на младежки тренировъчен лагер и за изпълнението му ще са необходими приблизително поне 30 минути. Той е чудесен начин да приложите концепциите, които обсъдихме, и да придобиете практически опит в управлението на проекти. Това е всичко за модул 1 на тема «Умения за управление в спорта». Когато сте готови да продължите, в модул 2 ще разгледаме основите на маркетинга с повече интерактивни упражнения и практически примери.